един момент вече ръцете ми отпускаха, до толкова, че аз вече не знаех какво се случва. В момента, в който се почувствах добре, си помислих, викам, нали казват, че като умреш било много хубаво, ти олеквал. Викам, сигурно съм умрял, че ми стана хубаво, а всъщност не. Колежката ми беше казала на шефа им и той с някакъв удар го беше свалил долу и аз почнах да дишам като нормално. За какво си мислихте през цялото това време? Не можех да мисля. Аз загубих мисъл. И лошото е, че ми дадоха 40 минути да се взема и продължих да пея. Не искам да се връщам. Много тежки години бяха. Да, верно, изкараха се хубави пари, обаче... Кое беше най-лошото? Ето това. Или момента, в който стрелят срещу тебе и казват, няма да спираш, и аз пея и залягам.